Какво става, пичове? Днес ще играем Майнкрафт. Ще правим survival поредица. Ще оцеляваме. Ома гъбата ще бъде няма. Мисля, че сте гледали моите видеоклипове, предишните. Тогава правих много тъпо видео. Тогава не можах да правя видеоклип. Моя е таблета и той сега играе. Че вика мен. И аз мога да кача този клип в YouTube и да се осръгащите. Така ти трябва да го удежим сега. Как? Ще ти покажа. Първо ще ровим. После аз ще казвам камичка. Аз ще направя така моя къщичка. Здравейте хора, той ще е така нашата къщичка. Ще е много яка. И е така ще я направим. Спри го. И така ще е нашата къщичка, И ще чакайте да се направя крафтинг тейбъл. И че... Ето един крафтинг тейбъл. Ето да го сложим някъде. Тук да го сложим там. И да се направим киркач. Брат 2 кач. 2 кирки. Колко кирки можем? Още една. И сега тук да ровим. По видеоклипа. Не искам. Не забравя да видя. И така, сега ще нашата къщичка ще стане. Много яка ще стане. И така. И аз я харесвам как ще е. Много е хубава. Така не се. И така, сега ще стане яка къщичка. И така лайнени хора имам. Така трябва. И после може да снимам още клип. Ама тогава ще стане супер яка къщичката ми. И ще направя легло, торчове. Много неща ще имам. И така, чао. Чао.